Здравейте, аз съм Боби и това са прогнозите, които не излизат. Но понеже искам днеска да излязат, съм поканил моят приятел и колега Милен Пейчев, Миленски Вършил. Здравей, Боби. Надявам се днеска прогнозите да излязат и разчитам на тебе. Аз нали знаеш колко съм добър в прогнозите. Той и аз. От дъжд на вятър, както се казва, познавам нещо, но дано този път да е по-различно. Иначе добре заварил. Много добре се чувствам тук. За втори път идвам. Да, специално в студиото. Благодаря ти, да. Трети път ще дойде, четвърти, пети, тук те първа ще идваш. Сега като ми тръгнат прогнозите. Миналата седмица направих 7 от 8. Един от дните, един гол ми избяга за 8 от 8, ама сега и малко да става. Един гол ти даваш и точен резултат. Аз ако дах и точни резултати, това вече отиваме на едни други пари. Последни мачове от груповата фаза. След тези мачове вече следва една почивка, пауза до там февруари-март. Средата по-скоро. Средата на точно февруари. за деня на влюбените се завръща Шампионска лига, който иска празнува с половинката, който иска гледа мачове. Да. А който има късмет, гледа мач с половинката, докато празнува. Ама това вече... Твоята половинка гледа ли? Гледа по принцип, ама само Премиер Лиг е вълнува, не толкова Шампионска лига. Не е малко. А с твоята как? Не, моята не гледа изобщо, тя гледа дете. Твоята пък гледа две. Насъдили сме се на едни яйца много сериозно. Но да погледнем какво се случва днес. Предлагам ти да започнем от ранните матчове. ПСВ Арсенал е първи. Арсенал вече се класираха, даже не само се класираха, ами ще си спечелят групата. ПСВ също се класираха, те са на второ място, няма как да изместят Арсенал. От този матч може да се очаква всичко, но аз тук бих заложил на голове и от двата отбора, предвид това, че и двата отбора са се класирали, няма да се страхуват да играят малко по-отворено. Така че голове и от двата отбора, казвам аз. Абсолютно същата ми е прогноза. Няма как да кажа нещо по-различно. Според мен Артета ще направи много ротации в този матч, защото знаеш колко е изгъстена програмата в Премиер Лиг в този период от годината. Отборът му така малко или много неочаквано, поне за мен, загуби от Астън Вила. Издаде първото място, но тези много мачове в Премиер Лиг ще го накарат да понаправи доста ротации. ПСВ от своя страна като домакин ще се хвърли срещу един силен отбор и мисля, че ще има доста попадения. Затова и аз предполагам, че ще си отбележат и двата гола и над 2 гола и половина е също много вероятно. Да се случи. Съгласен съм. Другия мач в групата Ланс Севиля. Към този момент на третото място е Ланс. Но както добре знаем, Севиля си го цели това място още от самото начало на Шампионска лига. Защото... Да, чака да отиде в Лига Европа. Да, чака си, почва Шампионска лига и просто чака да минат тези мачове, да си завършат на трето място, ще отидат в Лига Европа и си спечелят турнира. Така че тук е пряк сблъсък. Севиля има ли сили да победи Ланс във Франция? Честно казано, защо да няма? Въпросът е, че Севиля е много непостоянен отбор през този сезон и в Ла Лига много така изненадващи резултати, в долните позиции на класирането, в Шампионска лига. Ме изненадаха, че някои от мачовете не ги взеха такива, които бях убеден, особено когато са домакини. Да. По-скоро очаквам някакво равенство, обаче, честно казвам. И Севиля да приключи този път и да се концентрира за следващия сезон. Ако може под някаква форма да стигне отново до Европа, но пък ако Севиля може да изненада Ланс като гост, друг отбор сигурно така да вкара един гол, да се затвори отзад и се измъкне 1-0, мисля, че може да го направи. Затова нека да кажем Х2 в крайна сметка. Значи Севиля да не загуби, аз също смятам, че Севиля няма да загуби, дори аз ще скоча директно на победа на Севиля. Това ще има първа победа в групата, смятам, че ще дойде баш в най-подходящия момент. Миналия кръг им се изплъзна победата след като поведоха с 2-0. Сега мисля, че ще се хвърлят отново и ще успеят да победят. Така че смело казвам тук безотговорно, смело победа за Севиля и класиране в Лига Европа, защото този турнир трябва да се печели. Техният турнир. Да, техният турнир и трябва да си го печелят. Преминаваме към група Д, започваме с Залцбург Бенфика. Очудващо поне за мен, към този момент Бенфика е на последното място, но не им се получава определено в Шампионска лига. Предния кръг също срещу Интер имаха много добър матч, но не успяха да победят. Жоао Марио се развихри, кара 3 гола, но това не стигна за победа срещу класиралия се вече напред Интер. Какво правим сега, господин Пейчев? Това беше ключов матч. Ако го бяха взели, според мен ще да им даде импулс да прескочат групата, но сега не съм сигурен, че въобще това може да се случи. Ето още един отбор, който е така бледа сянка на това, което беше в предишни сезони. Не знам какво става с Бенфика. Имаше години, в които с лекота Бенфика излизаше от групите на Шампионска лига. Сега обаче този сезон е толкова странен за португалски отбор, че
едва едно равенство от всички мачове до момента и беше въпросният мач, който ти визираш, да поведеш на Интер с такава разлика от дома и да изпуснеш победата. Говори, че има проблеми в този отбор, в защита най-вече, така че има някакви теоретични шансове, но те минават през това Бенфика да спечели с 3 гола като гост на Залцбург в последния мач от тази група. Нещо, което ми се струва много илюзорно и не мисля, че може да се случи. Затова дори по-скоро ще дам превес на домакините и единица. Залцбург да бие и да си подпечата с сигурност класиране в Лига Европа. Защото да не забравяме, знаеш, че тук всяка точка, камо ли 3 носят много сериозни приходи. Те не че страдат от липса на кинти, но все пак Бе, друго си е. Да, защо да не бием? Ти имаш много пари, ама като дадат още... Взимам бе, как се дърпам те? Сега чакам бонусите коледните, чакам, нямам търпение да дойдат. Аз съм на другия полюс, ще съм ти контра тук. Бенфика имат нужда от голове, имат нужда от победа, смятам, че съм много наясно с това и ще направят всичко възможно да се класират все пак в Лига Европа, защото толкова рано отпадане за тях от европейските клубни турнири, като подрано отпадане, нали, за българските отбори си е супер, но за отбори от ранга на Бенфика това е рано отпадане, още в групите да си заминеш. Победа за Бенфика, казвам аз, колкото и трудно да е. Шокираха ги в началото Залцбург като гости, сега очаквам Бенфика да им го върне. Победа за Бенфика. Да си стиснем ръката на Хикс. Не бих си стиснах я, но по-скоро ще си чакам Бенфика да бие. Единица, ти си двойка, аз ще спечеля. Добре. Интер Реал Сосиедад е другия матч и двата отбора се класираха вече за следващата фаза. Въпросът е кой ще е първи. Нешкъв железен Хикс ще Да, и аз съм за Хикс. Категорично. Тук и двамата стискаме си ръцете на Хикс от всякъде. Тук вече стискаме ръцете на Хикс. Това е равенство от всякъде за мен. Няма какво да го мислим, да го чоплим и да се чудим как завърши този матч. Което ще остави Реал Сосиедад на първото място в групата, но в крайна сметка мисля, че отборите има за какво да гледат във вътрешните първенства, силни сезони до момента, така че един лежерен последен двубой и този Хикс няма и да е много резултатен. Или 0-0 или 1-1 според мен. Аз към 1-1 колония. Виж, тук много се обединихме около този матч. Си станахме дружки. Група С, Наполи, Брага. Тати. Чува се Бранимирски и той да влезе да даде прогноза, обаче баща му го пази далеч от хазарта. Той има шапка на Наполи, има и шалче на Кварацхелия. Дядо му ходи в Неапол, лятото и му донесе. Дядо му и баба му ходиха, шапка на Наполи, шалче, той дълго време не излизаше без нея. Та сега сигурно той ще е за Наполи, аз също тук в този мач ще бъда за Наполи, тях един Хикс. Виж, детето има по-добър избор от теб. Има, не е верно изобщо. Ще пораси, ще поумне и ще смени отбора. Аз не поумнях. Наполи ги устройва и равенство. Те загубиха в серия последния матч 0-1. Алегри просто си знае как да си ги взима тия матчове. Тая година му се получава, поне за сега. При Наполи имаше треньорска смяна. В момента Мадзари се опитва да направи каквото може да закрепи положението, което беше останало след Руди Гарсия. Но... Да, ама каквото беше пред Руди Гарсия, няма да успее. Каквото беше преди Руди Гарсия, това е президент и треньор. Значи винаги трябва да има един хубав диалог и президентите малко да знаят кой им ръководи отбора и да са наясно, че... Като Венци Стефанов и Заги. Ето, не е съгласен за горе, че за нещо тръгва си. Да, това се връща, пак тръгва, връща се, все пак има някакъв вид разбирателство в крайна сметка. Пинат по нараки, оправят се. Така че след време с Палети може да се върне. Защо не? Не знам. Може, всичко е възможно. В този матч аз съм си за Наполи. Стига им равенство, но аз ще се хвърля на победа за тях, така че победа за Наполи и класиране напред, което аз смятам, че е съвсем логично да се случи. Наполи на осмина финал. Аз тук ще съм ти сериозна контра. Но, както казах и в началото, от дъжд на вятър съм много добър в прогнозите, не винаги, разбира се, съм чак толкова добър, колкото сега ми се иска да бъда. Мисля, че Брага и това, че има шанс да се класира, ще направи така, че все пак една победа с повече от един гол. При същия резултат се гледа голова разлика, нали така? Трябва победа поне с 2 гола срещу Наполи, за да се класира, но Наполи не е в добра форма. Мадзари каквото и да опитва да прави, не може да замаже направеното от Руди Гарсия. Наглед едни и същи футболисти играят по съвсем различен начин, не знам как става това нещо. Тук много хора подценяват треньорската работа и треньорската професия, защото си мислят, че когато имаш силен отбор, това неминуемо гарантира успехи. Не е точно така. Питай феновете на Левски, виж какво се случва. От до. Ще ги питам, ти всъщност... Нико. Ще питаме Нико, той Нико знае.
Той ще ни гледа, така че... Никой гледа. Това, което исках да кажа, е, че съвременният треньор трябва да е много добър психолог, а не само тактик. Затова очевидно при Спалети е имало страхотна сплав между уменията, които иска да даде на играчите и това, което той им внушава като емоция, докато след това всичко това се изпари. И както каза ти, много е важно да има разбирателство между президенти, собственици и треньори, защото се разбива нещо изключително. Знаеш колко години чакаха феновете на този отбор? Има да стане шампион, стана и от следващия сезон надолу. Прогнозата ми е победа за Брага. Победа за Брага. Не казвам, че Брага ще се класира, но казвам, че Брага ще победи Наполи. Добре, аз Наполи ще бие. После ще ми се подиграеш, не? Не бе, няма, аз не се подиграм на никого. Унион Берлин, Реал Мадрид. Реал са си с 100% актив, 5 мача, 5 победи, там някакво се обърка. Печелят си групата, Унион Берлин не се развиват нещата по желание от тях начин, но те все пак имат някакъв теоретичен шанс, ако бият Реал Мадрид, а Брага не успее, да ги изместят от трето място, но и това ми се струва много малко вероятно. Все пак ще кажа голове от двата отбора, защото тук наистина може да се получи всичко. Сега, нали, Унион Берлин да победи Реал Мадрид ми се струва най-невъзможно, но знае ли човек? И все пак голове от двата отбора. Така е най-доброто подсигуряване, когато се чудиш какво да дадеш като прогноза. Все пак ще имат стимул, разбира се, защото ако се сбъдне твоята прогноза за Наполи Брага и съответно Унион победи един отбор, който няма за какво да играе, освен за парите, които казахме, че носят точките, ама те Реал пари да искаш там. Пари валят над Сантьяго Бернабеу, валят пачки. Но общо взето има своите шансове Унион Берлин. Не забравяме, че и там имаше треньорска промяна сравнително наскоро, така че може да се стигне до някаква изненада. Коефициентът ще е много добър със сигурност, но тук ще дублирам Боби и ще кажа попадение от двата отбора. Така наречения гол-гол. Добре, гол-гол казваш ти, гол-гол казвам аз, да видим какво ще направят. И стигаме до една много заплетена група, в която победителят е ясен, Байер Мюнхен, но второто място все още е отворено и цели три отбора могат да се класират. Да започнем от Копенхаген Галатасарай, ако искаш там какво очакваш да се случи. Двата отбора са с по 5 точки към този момент и ако, да речем, някой от тези два отбора спечели, другия матч, изхода му, крайния няма да има никакво значение за класирането в Шампионска лига. Какво очакваш да направят Копенхаген и Галатасарай? От този матч очаквам и от важността му доста здрава битка, но с оглед на това, че в Дания ще е доста хладно, меко казано, направо ще си е сериозен студ. Да не говорим, че този тип отбори скандинавските винаги са много солидни като домакини. По-скоро очаквам Копенхаген да не загуби този матч. Малко попадения, едно хикс от порядъка на 1 на 0, 0 на 0, най-много 1 на 1, нещо такова очаквам от този матч. И Копенхаген да евентуално да се класира напред. Не евентуално, като си има преди другия матч какво се случва, по-скоро ще се класира с подобен резултат. Много изненадващо завърши първия матч в Турция. Аз там очаквах Галатасарай да победи. В един момент те падаха с 0 на 2 от Копенхаген. В крайна сметка успяха да се доберат до равенството, но не очакваха такъв отпор. Определено. Много добре го каза, че ще е доста хладничко в Дания. По-скоро аз бих се хвърлил на единица. Ти сериозно скачаш, не? Не се подсигуряваш. Не, какво да се подсигурявам, като знам, че Копенхаген могат да си ги бият Галатасарай, като стойте гледай. Макар че Галатасарай направиха доста силни мачове и то също Юнайтед, но Юнайтед виждаме, че не е май много голям. Да, и Борнемут да направи много силен матч, първа победа в историята на Олд Трафорд. Така че не каква да е. Да, с ръгата. Те даже 3 на 0 по едно време и четвърти вкараха, но слава богу отмениха го погром. Тотален. Тук смятам. И няколко дни, извиня, че те прекъсвам. Няколко дни по-рано менеджера на Манчестър Юнайтед Тен Хаг казва в едно интервю: много хора смятаха, че аз няма да успея в Ман Юнайтед. Успя те? Не знам. Този човек си има някакви собствени визии за нещата, които му се случват. Той живее в някакъв друг свят. Но сега ще поговорим и за Юнайтед, аз ще стигнем, но да си завърша само Копенхаген, очаквам да победят, така че прогнозата ми тук е победа за тях и класиране напред към 8 финалите. Стигаме сега и до Манчестър Юнайтед Байер Мюнхен. Само да кажа, не се различаваме много все пак. Да, аз просто съм малко по-смел. Да. Нали? Театъра на мечтите пристига отборът, който си мечтае да спечели този турнир и не е невъзможно, макар че беше попилян пък от Айнтрахт.
Това не го очаквах. Че кой го очаква? Какъв бой? Какъв бой? Искам някой да каже, да пише коментар. Аз очаквах, че Айнтрак ще бие с 5 на 1 Байер Мюнхен. Ще се намери някой, знаеш колко често се случва. Има такива футболни специалисти, най-често чакат да свърши матча, таят до последно и тогава вече почват с коментарите. Аз бях сигурен, знаех си, това и пък. Ама преди матча, там 2 часа преди матча, предишния ден, не. Да свърши матча и тогава се пише. Тогава знаят вече. Единият отбор беше разбит от Айнтрак, другия беше разбит от Борнемут, както вече казахме. Сега ще бъде много интересно дали Манчестър Юнайтед ще успее да победи Байер Мюнхен, който вече се е класирал. Имаме Хари Магуайр, който стана играч на месец ноември. Да, ясно. Даже аз в момента, в който качих новината при мен, много хора казаха, ти се базикаш, това фотошоп ли е? Стига се базикал с Хари, викам, не бе, съвсем сериозна новина. Абсолютно. Хари играч на месец ноември, треньора, Тен Хаг, менеджер на месец ноември, идва Борнемут и те прави на нищо. Но пък тук виждаме, че е съвсем друг турнир. Един Хойлунд тук цъфти, за разлика от Висшата лига. Какви са твоите очаквания като фен на Манчестър Юнайтед за този матч? Защо го каза това? Трябваше да го махна монтажа. Имам там един-два отбора, които харесвам повече от останалите и Манчестър Юнайтед е един от тях, но аз съм много анти Тен Хаг. Сега няма да обяснявам защо, какво и как. Всеки фен нека да има собствено мнение, те резултатите говорят за това и действията му, защото това е едно от нещата, които ме дразни най-много при него, но в този матч конкретно очаквам Байер Мюнхен, който се е класирал напред и реално матчът е без голямо значение, но германците знаете, че играят винаги навсякъде победа за кръв. И тук има една голяма енигма и тя е свързана с Хари Кейн. Какво желание ще има Хари Кейн обратно на английска земя да изпъкне, да покаже най-доброто от себе си и понеже имаше слухове, че е силно желан от Манчестър Юнайтед, да покаже на Тен Хаг, ако той е бил причината за стоп или ръководството, ето, трябваше да ме вземете. Затова моята прогноза е, че Байер Мюнхен без проблем ще спечели този матч, макар да е без никакво значение и Хари Кейн ще вкара поне 2 гола. Не един, поне 2 гола. Тук скачам аз много надълго. Ти много си им набрал, пък Хари Кейн ти любим футболист, така че съвсем логично. Също като тебе смятам, че Байер Мюнхен ще победи Манчестър Юнайтед, защото този отбор на Юнайтед е тотално неадекватен, бих казал в момента, като се започне от вратаря. От всякъде вратаря, аз имах... Много хора го оправдават. Аз го оправдавах и аз имах очаквания към него, защото съм го гледал в Интер. Аз много ще кажа, миналата година този човек... различно. Различно е, разбира се, защото ти идваш в Англия, имаш пред себе си хора, които на моменти са много неориентирани и ти ставаш толкова нестабилен. Има го и другото, когато знаеш, че вратарят е толкова нестабилен, ти почваш да се притесняваш всяко твое действие. Въобще то е толкова свързано всичко в отбора на Юнайтед. Нападение виждаме, Рашфорд не беше резерва, не се знае изобщо какво се случва в този отбор. Това, което излиза в медиите, според мен е една малка част. Това е повърхността само на айсберга, който според мен е много голям и там мъглата е пълна. Все по-уверено вече се говори за напускане на Тен Хаг и това със сигурност хвърля напрежение върху него, става и той несигурен. Изобщо една голяма несигурност, която води до тотален хаос, липса на резултати, на моменти много жалко представяне на отбора, така че смятам, че Байер Мюнхен, макар че беше и то попилян от Айнтрах Франкфурт, сега ще спечели в Англия срещу Манчестър Юнайтед. Знаеш какво интересно питане имаше Гари Линекер, легенда на английския футбол? Риторичен въпрос, разбира се, от него в една от социалните мрежи, не помня коя. Тен Хаг, както каза Бой преди малко, взе приза за менеджер на месец ноември, но той се връчва през декември. Взе статуетката преди няколко дни. Линекер беше попитал риторично дали има случай в историята друг подобен, в който в един и същи месец човека, който си е взел статуетката за призьор, е уволнен в същия месец. Според мен е много вероятно това да се случи, защото този премиер, който даде ти с Борнемут, за първи път в историята този отбор не просто побеждава, надиграва Манчестър Юнайтед на Олд Трафорд по категоричен начин, 3-0. След матча Тен Хаг признава, че не са постоянни. Замисли се, защо отбора не е постоянен. Обръщам се към теб, ако можеш да му предадеш по някакъв начин. Обади му се после. Сега ще му звъна само да свършим. Само да свършим епизода и му се обади, защото това не се търпи. Не, ти подивя. Сега си спокоен, но като спрем камерата ще... Тук ще щупа нещо. Да, казвам ти. Какво ти е най-маловажно? Покажи ми го. Всичко ми е важно, тук нямам неважни неща. Имам един екип на Ливърпул, мога да скъсаш. Къде е? Това са нашите прогнози, надявам се да познаем колкото се може повече. Какви са вашите, може да напишете долу в коментарите, а пък утре ще видим
какво сме познали и какво не. Влезте в отборите в Facebook, Instagram и TikTok. Аз съм Боби, това е Милен, ще се видим утре. Чао!